Ново село, област Видин. Часът е малко след 10 и по принцип в това училище текат часове. Голяма част от децата обаче са навън, а темите им на общуване не са предметите в училище. Леле, да те ян сините очи. Това ли ви преподават по музика? Не. Прав е. А сега какъв час имат? Сега имам география. География. А вие инспектирате общината. Я си малко свикам. И ако си мислите, че това е всичко, което ще ви покажем, жестоко се лъжете. Това момиче е едно от 5 учещи в училището, което се е оплакало от сексуални подмятания от страна на учител. Ами, на мен лично ми казваше, че съм много сладнала, че нямам дупето от миналата година или че гърдите ми са прекалено големи и дали правя секс с бившия си приятел. Но това не е всичко. С останалите 4 момичета, според нашия източник, дори се стигнало доста по-далеч. Едната я беше хванал малко по-ниско от кръста, тук-то тя триеше дъската, той я беше накарал. А на другата ми приятелка я направи забележка да си свали фанелата и да изпъкне гърди. Момичетата решават да разкажат всичко на кметът, инженер Георги Стоенелов. Той взима светкавични мерки и сезира агенцията за закрила на детето. Общината организира и среща между децата, директорката на училището и агенцията. Децата казаха, че е имало 2 случая, които те са счели, че е посегателство и, нали, в личното им пространство. И директорката попита, ако желаете в момента, мога да напишете, нали, жалба, да извикам отдел за крила на дете, но да не сте помислили или разтълкували погрешно тези действия от страна на учителя. Децата, така видимо по-оплашени, се поспряха и казаха, че може и така да са го разтълкували и до тук спря всичко. По-скоро ни попитаха дали това е вярно и ние казахме, че не е, защото се оплашихме, че директорката може да ни направи нещо. Защитава го по всякакъв начин. И от тогава директорката почна да ми пише отсъствия. Аз съм постоянно в частна, отсъствам, освен ако нямам уважителни причини. 2 седмици съм била в болница, през това време не са ми писали отсъствия, но като се върнах още на следващия ден, те вече ми написаха неизвинени и 2 бележки една след друга дойдоха, че аз имам 9 неизвинени отсъствия. След този случай обаче, по думите на децата, нещата загрубяват. Напрежението между тях, директорката и въпросния учител може да се разреже с нож. Момичетата споделят, че са следени и тормозени от ръководството, а при проявата на екипа ни напрежението ескалира. Първо бяхме изгонени от училището. Така, сега не може да снимате нищо, ако обичате. Добре, само да, ако можем да разговаряме с вас и да ви обясним за какво сме тук. След сблъсъка с директорката на училището, в нейна помощ се притече и госпожа, която се представи за ръководител на Център за настаняване от семеен тип. Питам ви, какъв ви е проблем? Кметът е пуснал документ да бъде отстранен до решаване на случая. Въпреки това въпросният учител бе на работа, но отказваше да се срещне с нас. Наложи се с негов колега, който подкара автомобила му, дори да се гоним из селцето. А вие какви сте тъци, ще ме преследвате, бе? Просто имаме сигнал и сме дошли да проверим. Сигнала си е... Какъв ви е сигнала? Просто пирите вашата версия, господине. Просто търсим и другата гледна точка. Това е цялата истина. Еми, дано нещата да се разберат и, разбира се, да е добре за децата. Агенцията за закрила на детето е подала и сигнал до прокуратурата, а оттам вече са започнали проверка. А тя се очаква да приключи до края на декември, съобщиха от Темида. За да сме коректни и към двете страни, спестяваме името на учителя, докато не приключи разследването.